Аз ще закривам. Не, остави го закачен, да виси нещо. Така. Аз реших, че трябва да поговоря малко за конференциите, защото да, Стефан хубаво каза, че никой няма време и е сложно да си го организираш, обаче искам да ви кажа, че от гледна точка на организатор на конференции доста години вече, се оказва, че първо хората си мислят, че е много сложно и второ хората не осъзнават колко проблемно е това с времето. Аз тази седмица се наложи наистина да сметна колко часа съм спал и установих, че съм спал по-малко от 20 часа за цялата седмица, което изведнъж казва, добре, аз сега нямам конференция, която да организирам и спа по-малко от 20 часа, замислете се какво става, когато имам Open Fest на главата си. В тази ситуация си мислиха, бе, защо аз трябва да върша цялата работа? Защо някой изобщо трябва да си дава толкова много зор за една конференция, когато на практика аз започнах да организирам Open Fest 2004 година, поради простата причина, че 2004 година не успях да отида в София за Open Fest. Бях много разочарован от този факт, защото имаше много готини хора, които искаха да се запозная с тях, да си поговоря, да слушам някакви супер яки лекции като тук. Обаче нямах пари да отида до София, за да направя, да видя всички тия хора и да направя всичко това. И какво си казах? Ми, добре, София няма далеч и така нататък. Тогава ще направя такава конференция в Добрич. И интересното беше, че аз трябваше да намеря лектори в Добрич, което се оказа, че въпреки, че съм в тази среда в Добрич, вече си бяха тръгнали, как да го кажем, 2 години по-големи хора от мен, 2 и 1 години по-големи хора от мен, и се оказа, че хората, баш, които искам да говорят, вече са в София и не искат да се върнат сега за един ден до Добрич за една конференция и така от нищото, което беше много тъпо в ситуацията. И какво направих? Аз направих цял ден лекции от себе си. Не, колкото и да е смешно това, това сработи, защото събрах някакви хора, които по принцип нямаше да се съберат в града. И искам да ви разкажа за това как се организира тая конференция. Трябва ви място, трябва ви проектор и екран. Оттам нататък ви трябва да си намерите някакви лектори и да кажете на хората да дойдат. Едно от нещата, които правим с това турне и което е много готино е, че ние първо можем да ви осигурим проектор. Най-вероятно можем да ви осигурим и екран. Можем да ви помогнем с намирането на зала, защото аз когато го правих това нещо, аз бях все още в техникума и съответно аз като отида в общината им кажа, знам, че имате зала, искам да направя нещо много хубаво за града ни по принцип, и те ме гледат така, ти бе, лапе, нормален ли си? След което трябваше да ходя при по-възрастни хора, да ходя с тях. Нали, беше по-смешно, защото трябваше да държа учители за ръка да обясняват нали, същото нещо, което аз обяснявах 5 минути или 10 минути по-рано. Но тези неща ние можем да ги махнем от вашия проблем. Ние можем да ви дадем лектори, можем да ви организираме примерно някакво спонсорство за, както виждате, храна или рекламни материали, които трябва да си разпечатате. Но нещата, които не можем да направим, са да ви поддържаме сайт, да ви правим дизайн на конференцията и на практика да дойдем физически и да свършим някаква работа тук. Защото очевидно нямаме време. И за да имаме това време, да ви помогнем с всички останали неща, ни трябват хора локално във всеки един град да могат да правят тия конференции и ние само да събираме всичките си приятели, особено покрай IT турнето и покрай Open Fest. Ние се познаваме с доста голяма част от хората, които вие бихте искали да чуете да говорят. Само трябва да знаем, че искате да говори някой за нещо. Ако можете да кажете какво е това нещо, ние ще намерим човек, който може да го говори. Факта е, че наистина познаваме достатъчно хора във всяка една IT сфера в момента, че и някои дете не са в IT сферата, които могат да ви говорят съвсем спокойно на повечето теми. Не, мен като набутнеш и ми кажеш, че утре трябва да говориш за Ерланг, да кажем, ми ще почна да ви говоря за Ерланг, няма проблем. Не, тази Bluetooth преди 2 седмици не знаех, че ще ви говоря и security на Bluetooth не знаех. Не, за това си говорим, но и повечето хора, които познаваме, могат да дойдат и наистина да ви говорят лекции. Трябва ни обаче човек. Така че моля ви, свържете се с мен и с Яна, за да можем да организираме дали всяка година, дали по-често конференции тук,
локално при вас. И това не остава само за вас, остава и за тези след вас. Не, вие като се махнете от Благоевград поради една или друга причина, някой след вас ще може наистина да поеме този ангажимент и да продължим, така че да развиваме това нещо за абсолютно всички. И това е.